нас ни предстои буквално от понеделник да преминем последния етап на сертифициране на новосъздаващото се регионално командване на специалните операции. С Румъния. Сертифициране на щаба на командването. За първи път България, за първи път, заедно, разбира се, с колегите от Румъния, ставаме регионално командване на специалните операции, част от командната структура на силите за специални операции на НАТО. Ние ще участваме с две тактически групи за специални операции. Знаете, лятото за първи път също в нашата история успяхме да сертифицираме две тактически групи наведнъж. Така че тук предстои следващите 2-3 седмици много сериозна работа. Убеден съм, че всичко ще мине нормално, ще се декларират първоначални оперативни способности и на щаба, и на всички формирования в неговата структура, така че самото командване, заедно с 6-те тактически групи, които подчертавам са сухопътни, авиационна и морска тактически групи за специални операции, да застъпат в бойно дежурство, като част от НАТО, от командната структура НАТО, от силите за НАТО, и то с най-висока степен на готовност в Черноморския регион. Дори вчера така, в речта си споменах за тия предизвикателства и много неща сме направили, но много неща не успяваме да направим поради, бих казал, повече субективни причини. Затова съм убеден и аз и всички мои подчинени ще се радваме, така както ние сме сили за специални операции и наистина изпълняваме специални задачи в мирно време, знаете, нашите действия и на границата, нашите действия и на мисии и операции зад граници, ще се радваме към нас да има също и специално отношение. Това значи, че към специалните сили трябва да се гледа така както е било в определени периоди със съвсем друг поглед и да се отговори на нашите нужди с каквото е възможно. Действително, допреди 2-3 години реализирахме много проекти. Вие виждате, примерно, каква е личната екипировка на нашите военнослужащи. Смятам, че това са нормално снаражени и екипирани по отношение на личната защита по стандартите на НАТО военнослужащи от специалните сили. Виждате как изглеждат момчетата. Това, освен че дава сигурност, дава и самочувствие. Реализирахме редица проекти, свързани с придобиване на нова техника. Ние първи придобихме 100 бойни бронирани машини. Реновирахме материалната база, придобихме безпилотни летателни системи. Но за определен период се получи един сериозен застой. И смятам, че този застой трябва да бъде преодолен с най-бързи темпове. Примерно, понеже разбирам въпроса ви, сега с реализиране на регионалното командване на специалните операции, спешно очакваме разбиране, гласуване на тия проекти и да тръгнат реално проектите за превъоръжаване на целите специални сили на българската армия с нови образци леко стрелково въоръжение. Ако за другите корабите, самолета, танка, гаубицата са най-важните средства да изпълняват функционалните си задължения за различните видове въоръжени сили, то за нас най-големото ми оръжие е това, което държим в ръка. Затова и този проект е толкова важен за нас. За всички ли от вашите военнослужащи имате обаче необходимата екипировка? Има ли все още липси? По отношение на личната екипировка бих казал, че всички военнослужащи от бойните и най-важните свързочни, логистични, щабни формирования имат подобна екипировка, така че са готови във всеки един момент да изпълняват бойни задачи, където се наложи. Но изостават действително нещата, свързани с проекти, с по-нататъчните проекти за въоръжаване. Господин генерал, казахте летателен военноморски компонент. Откъде, като това са включват и други сили и средства, други отделни командвания? Да. Аз ви благодаря за този въпрос. Вие го задавате през годините нееднократно и вашите колеги. Действително там, ако говорим в организационно отношение, пак казвам, и разбирани отношения към специалните сили, има какво да се направи. В края на краищата ние предлежиме към един алианс, а би казал, че тия стандарти по отношение на специалните сили са наложени и в световен мащаб. Ясно е, че всички оператори, всички бойни формирования, които изпълняват специални операции, трябва да бъдат, да се готвят съвместно, да се планират операциите и да се ръководят от едно единствено командване. Така че тук има какво да се направи и ние
имаме някакво сближаване на разбирането, така че действително да имаме и военноморска сертифицирана, най-накрая да достигнем този етап на военноморска тактическа група за специални операции. И тук според мен вече трябва да вземат решение, края на краищата, ръководството на Министерството на отбраната и Щаба на отбраната. Каквито и задачи да имало по отношение, защото до сега действаха старите планове на НАТО, и ние бяхме, знаете, част от силите за бързо за реагиране на НАТО, на специалните сили на НАТО. Каквито задачи да имало, с каквото и да е трябвало да се готвим и където и какво е било необходимо да е направено точно в срок. Мога да ви кажа, че на границата, където ние постоянно имаме така почти една група за специални операции и действаме действително в най-тежките и натоварени участъци. Самия факт, че на определени периоди биваме преместени там, където е необходимо да се помага, говори, че се разчита на специалните сили. Действително с нашите специални тактики и процедури, знания и умения, смятам, че сме изключително ефективни и ефикасни да предотвратяваме нелегалното навлизане на мигранти на територията на Република България. Още повече стана въпрос, ние изпратихме 17-ти и посрещнахме 16-тия контингент от участие в мисии и операции зад граница. Той контингент изпълнява задачи като сили за специални операции, заедно с наши колеги от други натовски държави. Мисля, че това достатъчно отговаря изчерпателно на вашия въпрос. Този процес не сме го спирали дори за момент. Тук някой ми зададе въпроса за некомплекта. Ами не съм го забравил. Цифри няма да говоря, но ще говоря в проценти. Действително е трудно през последните години. Но ние имаме така сериозно разбиране и се влагаме страшно много в това направление. Използваме абсолютно всекакви поводи, за да рекламираме службата, специалните сили, ходим по училища, спортни клубове, градове, села, работим с местната власт непрекъснато и мога да ви кажа, че командването на специалните операции на Българската армия, щаба и още три от нашите формирования са окомплектувани буквално на 100%. Тактическите групите за специални сили има още малко какво да работят, но мога да ви кажа, че те са окомплектувани така близо на 80%, което е един изключително голям процент за окомплектуване на бойни формирования от Българската армия. Смятам, че с пак такова едно по-специално отношение и разбиране на нуждите и спецификата на нашата дейност, с увеличаване на някои специфични възнаграждения, стана въпрос, че специфичното възнаграждение за това, че сме парашутисти, а днес е ден на военния парашутист от Българската армия, не е осъвременявано от 2006 година. Това са изключително рискови дейности. Говорим за парашутизъм, говорим за скокове от големи височини, средни, максимално ниски височини. Говорим за десантиране от хеликоптери по способи различни, бързи въже и така нататък. Това са изключително опасни и рискови задачи. Сами разбирате, че някакси не е нормално почти 20 години да не е осъвременено това специфично възнаграждение, което се дава за риск. И вчера го казах и днес ще го повторя. В специалните сили полагаме този риск еднакво. В самолета и във въздуха няма звания. Там има ръководители, наскоко е спускача, има парашутисти. Генерала, капитана, сержанта и редника се подчиняват на еднакви правила и еднакви закони. Всички изпълняваме парашютна програма, минимална за годината, според притежаваната класна квалификация. А за да достигнеш класна квалификация, трети, втори или първи клас, се изисква години упорит труд. Всички изпълняваме еднаква летателна програма. Независимо дали си генерал, командир на специалните сили, дали си подполковник, дали си редник, новопостъпил първа година. При нас няма диференциация. Всички упражняваме еднакъв риск, тия, които сме летателен състав. Така че смятам, че има какво се направи в това отношение, за да може особено по-младите колеги да имат освен този заряд и такава мотивация, като патриотизъм и чувство за дълг към родината, да имат все пак адекватно заплащане на риска и усилията, които полагат.